Добар вечер, уважаеми зрители. Чакай, кого има на... А? Вижда съм кой го е снимал, ама защо го снима с ръчката? Тъмзъп е направил, тъмзъп е не бил. Това не се снима той сам, бе. Не знам, да, някаква магия. Виж, някаква го снима, обаче държи камерата с пръчка. Тя ползва селфи, стигне си да го снима него. Така, епизод... Кой се пада по ред? О, 13. Сега ние ще разнообразим малко, като направим преглед на печата. No. Значи аз почти никой не пише коментари, обаче сега имаме коментар. Затова, когато почваме ново клипче, четем коментарите. Значи имаме много коментари този път. Два коментара от един същ човек. Това е двойно повече. Но се е хрепнал този човек. Два пъти повече коментари. Значи, пише... Чакай, да е по нова, пак е нова, лека, спокой се. Много ги разбираш, че тия математики, ама да ми сметнеш, кога е последния рунд, CSGO, не може ми сметнеш. Бре, много ще интересен. Така, ако бъдем моят отговор, три коментара в клипче, това е много. Ама ти мисля, как си писал коментари? Аз се чувствам като оня от сутрешния блок на нова телевизора, Коритаров. Къде ми вестника да помляцка в страна, вика, четем преглед на печата. Значи, пише ни Фенмел Христомир 2000. Значи, това е рождение на 2000-та година, ти смете кога е дърт човек. Пише, чакам 13 епизод с нетърпение. Joy Face, такова, две точки Joy, емужи. С Петрохан може да върнете Югио. Мерси. Аз му казвам да върнем Югиото, той не желай. Имаш и два пъти го правихме, два пъти не го направихме. Тя какво искаш? Аз съм готов. Аз... Дай, стърка ги без диска, стана беля. Стана голямата. Да, да, ти го направихме, да, че го изтрит. Стана беля. Не, един път сме го правили, няма. Ей, само, няма да си играеш с цената. Аз говоря с фактология, ама някак. Два пъти, един път го играхме. Издари се, ликчик. Не, един път го играхме. Абе, един път сме го играли, аз съм готов да върна тестията, да те дуелирам. Малек, ние няма почнем този клип, само ще правим такова. Чакай, имат продължение коментара. Веднъж получаваме коментар. Другия път ще след 5 клипа, защото ни така, като почнем да снимаме, ще снимаме до утре сутринта. Така. Човек е казал, гледам вод 2016 година. Вика, върховни сте, продължавайте все така. Точно така. Ние продължаваме все така, радваме се, че имаме един човек, дето не харесва. Така. Започваме. Прочетахме фен мейла. Ако някога някой пак пише, ще му прочетем коментарите. Ако е хейт мейл, по-още по-добре, още по-още ми харесва. Така. Да продължим нашата история. Не сме играли много време, между другото. Значи, това е пълно 2 месеца не сме я барали тази игра. Последния път какво става? Не помня. Правихме Джерико, Сините на Ерихон. Там ли беше? Breakdowns down. И после вика измисля заглавия на този епизод, той сам ходиш и разписваше въпроси там. И това беше. Много добре. Чакай, ноември 2030. Кога стана, бе? Кога стана 38? Това време лети, ей, днеска си младото да си дърт. Ей, там малкото дете моля го уби, много драй, само става да продължим. В моя сторилайн, аз като играх на PlayStation-а, тя оцеля. Не голям ботаж. Обаче, ма не, вижте, моя сторилайн, он не беше оцелял и сега ги преследваше тук. Идваше и прави, ай, тук ще стане нещо много интересно, лек. Ама лек, нормално, да, цялата игра може да кажеш. Няма да казваш лек през целия клип, предупреждавам това. Ти го казвам. Аз веднъж... Тук се играеш, трябваше се пикали. Играеш, само коментар. Аз се излегнах и направи филмчо. Тази сваря портите не надо. Тая гробница ще бъде вашия гроб. Не се прозявай, бе. Моля, стръгна, мога. Чакай, не, сега въртен, един път клипнах. Ти с джойстик ли си с... какво си? Мишок. Защо има шапка, като има качулка? Той е тая работа. Мишок, да може свали шапката да напусне. Звъни на звънек. Хай ли ще звънка? Ай звънка или... ето майка. Бала, това беше най-класическия звънец, едно че прибавил се учиваш. Ай пак. Моя звънец не ли същия, бе? Не, е много класик. И ти моя същия. Златко, това комшията. Who's asking? Това не беше ли това къде го скопнах, едно с приличат? Тя само това курикна куликло е. Тя има зубис. Wait. We really need your help. Мада.
Това чак бих му скърцал бръчка. Бих се набрал пръстите във врата ми и бих е такова. Никбир. Всички никбир. А как ще хръцка? Тук като еди, дали си отзапа брадата, е? Какво си, дали хваща храната от брадата и я хапа на ново? Ти имаш брада, ти ще ми кажеш. Не, за себе, за после. Don't be shy. Запасите в брадата. Кой ти държиш запаси храна в брадата си, така? Като го едеш, ще си вземеш, ще си бръкнеш, ще си изкараш. Полемо набия на пътеш. Ем, чуш, че сега ти е много високо аудио. Тупа преди малко ми шептиш. Don't be afraid of our big friend here. Luther is just another android that I helped. He keeps me company in this. Ма нещо. О, той има кръп попрости, кръп попрости, то мръсник. Аз виждам мандинго. Синя кръп попрости. Що е обиждаш така, човек? Какво съм казал, бе? Please. Make yourselves at home. Пръстите. Той го ползва за слейв. Той е расист. Сигурно. Ама ако биш... Ай, сега няма се обаждам, чува, че стане проблем. Тук ще ма купля летна, че ми взема парите. Но лик то си чисто е лошо. А, виж на кой е горозно. Това беше от Адам Шеймер. On the street, he said you could help us. I see. Тая бе сутиен. Та му шехам, ко се разголивате. Deviant, ха? Той, той бе сутиен, шехи разголивате. Той бе сутиен. Шехи разголива. Треволяк. Human. I'm only a human after all. Тут не съм този епизета ми жив. Ма коремчо. And you want to find a safe place. Улица Пондра някъде. Somewhere you can start a new life. Но моля го скоп, нали? Вие много скоп. Там не бъде топ. Ще следи държиш ли го още? Не, ма ще го... А всъщност... Не си чек мен. Clean air. And no android laws. Ау, аз така жълт не можеш представя. Great place for a fresh start. То да се ни завижда, вика, на мен не може ли? За мен. Той има джигъв излиц на корема. Той няма брада, е лекто, има само гушка. Той е записал брада. Да. All androids are fitted with a tracking device to locate them at all times. Това е най-голямата просия, която може да кажеш, защото ако можеш и за кушчиш да има полиция. Come on. Айде, а? Follow me. Той буквално нямаше да има Конър история, ако това беше истина. Кой лъжи? The little one can wait for us in the living room. No, she always stays with me. Тая е много превързана. Тая се научиш да я правят кога дармата. Какво правим, ли? Ама какво си викат някакъв сател, само ти сега... Аз не го виждам, каза на кой го говориш? Няма, аз не го виждам. Идва, ма лек... Ма много лек, говори, не ми хареса. Брат, ма какво правиш? Искам да го ограбиш. Вземи парите и избягай. Мога да... Вземи панелата, трабанта. Кой куче ти то? Хемингуей. Хемингуей, аз го знам. И втората на картините. Айде. Дали отидел на... О, то там виках мазето. Не, не, бягай, бягай, тая мазето. Лек. Точно така. Да, ма, виж как ма гледа, как ма приканва. Подканва ма. Ау... Как да не му се довери, човек? Ау, че му се довери, много да ме довериш. Добрително. I don't like this place. Не, не, не. Кой те пита? Let's go, I have a bad feeling. Що си... Ай, не, може ли? Не, не. Не мога, не мога. Запуш. А, чакай, ще кой чува, ти ще рапира. Рапира ще е върни. Върни да рапира. Е. Аз ще отмърда мишката. Не, бе, не мърда мишката, я кой чува, те я кажеш. Ни камерата ли? А, едно към това палба сапа. Ето така прави. Чакай, аз ето ли контролирам? Ти ли го контролираш? Кога се върти като компот? Защо ни барам аз? Оля мина през вратата, видя ли го? Вратата беше затворена. Няма колижен вратата, репорт път. Погледни тук къде е, погледни през решетките, какво правиш? Имаш ли право? Нещо загуца. Кое е това? Некви кукли. Е, тук виждам аз нещо. Тук виждам долу въгъл, че има нещо. Е там? Или е ясно, ясно, ясно. Кво става? А, вече мога да видя. Аз нищо не видях, Олег. О, видя ли? Аз ти казах, че това ще клипи. Аз нищо не видях, има някакво. Кво има? Малкото момиченце видя нещо. Олег, ти видя ли нещо? Аз знам кво има вътре, няма ти кажа. Аз ако ти кажа, спойлер алерт.
Мясо... Кот твоя, човек ли е, Лен ли е, какво ти чудо? Ще разберем. Хочоел ли е? Хочи ли бръкни следващата врата, е там железата. Не можеш, нямаш право. Колко съм случил лекар? Караш ма сакюра, шура научен лекар скоро. А, е, маняк. Кога ще кое? Нищо. Много хубаво, много хубаво. То показа перките, показа перките. Гардероб. Ани гардероб. Не вкарах мазета. Нищо го ще няма да се случи това, лек. Бай... Вах. А, кладница, у нас излезна ли? Да, Самара. Или Саманта ли беше, Самара. Just stand over there. Ако не искам, пусти направиш по въпрос. Кучувам цръц. Гледай се на компютъра, бе. О, на майките тръбата. Живе. Пусни ток, пусни там, да види. Кръца. Бакстап. Стап. Пускам набино, не пенцилим и такова в капачките. Отзели по краката са сирни. На сгъвката? А, тук много... Може да ни бръкна, лек? Да, бери се тя. Нацени кюто! Здрасти ли? Колко се обръщаш? Ми, кой е? Кому бием гърба? Виж, там има череп. Черепно-костна операция. Че много рано, че костна операция. Айде, че на света свършва. Ти ще кажеш нещо по въпроса или ще писиш касата, а? Това е безмолвен. Погледни ма в очите, като ти говоря. Не, той се чувства кюлти, сега че те използва тук, е парето на маймуна. Та, хората са вживяват как играят тези, гледам такова сериозно, чуят са той, но ние си им си говорим прости. А, знам кой ще стане, без да знае. Ама, сега един лош не мога направят. Аз си виждал клиповете, нали? Гледал сега, знам че я гледал. Сега не е гледал, бе, мане. Айде, бръхме на газа. Айде. Това да беше само газа, ти кажа, те ще ви правят такова. Добре, как се кажеш, тръбите там ти пускат през дупките. You know what's strange? Ма виж, това не те гледа. For some unknown reason, the trackers seem to stop working in Deviants. That's why it's so hard to find them. Ми да, виж кога, ти сумно момче, да, ти сумно момче, аз те признам. Аз те признам. Не работи. Yeah. People believe what they want. Той не е people, тя е... You deviants. Кой people? Are so naive. They'll come to me expecting me to help them. А той ги използва. And I just reset them. И ги продава на... Еп, да, аз се знаех. Or I keep little experiments. No! То нацис. No! I don't want to be reset. Let me go. I forgot about the child. Lock it up. I'll deal with it later. Alice! Alice, Wonderland! Не пипай! Къде пипаш? Да, чакай малко! Ва, педофилия! Репорт? Репорт не? Знаеш ми се изложа клипот? Това са да поравиш там. Повърна ли? Е, това ти като стане на 100 и се ресетна. Покубавно ли ресетна? Как ти се намесвам по стола, ли? Не, ми, трябва да се даде какво стане, ако ресетни, хем, не да. Гейм овър. Ще брокнах му салик. Той мога да заедне. Ходилника, внимай. Better off being erased and feeling nothing. No more pain. No more. Е, това е факт, че ти помагаш, защото ти нямаш помен и ще си свободен. Almost empty. Кара! Е, кой ми спря? Ой! О, poor little Alice. Oh, looks like mommy doesn't remember you at all, huh? Looks like mommy's completely forgotten you. Кара, what happened to you? Чакай, ма много ми е бърза мишката, аз направо. Лекичко, като мръдне се изплясна. Ма сега ще получа мощен сикнес. О! You bit me. Не, не фанам сега. Сега ще ви кажи bite on this и ще го такова. Кара! Ще кажи bite on this. Ще разкопчи гащи. Ай, е, е.
Що ме кара да го повтарям? Не чух, аз твърдам. Need me in the living room, а. Аз мога ли да избегам да ни ресе? Чакай, Кирил, ти това не мога да ме... Какво направи, бе, брак си ти, но... Ресекнал, а ресек? Не, бе, те ресетнал, имаш време. Давай, тик-така, ти часовника! Не мога ли сега скопши ли? В момента си като жена на 30 години, тик-така е часовника да са жени напред лица. Мога се извинявам. Е, това защо, това никиш не ми помогна. Ти трябва да пробваш, бе. Мустафа. Малко по-бърз може да си или само ще се влачиш къде в живота. Тъпто е, че аз забравих какво трябваше да се направя. Си ще се разбере, Елек. Пачкавам, че ми ги. Тръбата, или да говори. Та ли беше мъжна? Ти говориш само просто си, като сега не се спрява. Ари, айде, дай ми мишката да въртим някак. Зеления кабел... Ама то е жълт! Правята Бейн в момента, помниш стария Бейн. Това не бъдем така беше. А, къде го пълнят с такова ли? Кога, кой ще чисти мъжина? О! Оп, айде лекси чути. Error malfunction, то снима. А, трябва да задържи, няма се. Опа. Тая го... Много бързо, аз ще го хвърлям сам мъчик. Не, no. Меко не стана. Да, имаш, върни, чакай, подлин на ляло. Поснима, бе? Да, бе, за тебе, ма имаш чекмеджинци, бе. А, за тебе, бе! А, там, дай ясното сега. Не сни да дете такова камерата. А, чакай да да. И там нямаш ли в чекмеджинци, там при? Там ли, бе? До там ли боса мини, или? И колко, ти чуда няма и пада, видиш? Докъде те спира играта, ма, бе? Снима ли? Много им ви забавало. Ето какъв ляло сега погледни. Бо! А? Маймун? Кой беше този бит? Ай, животно. Бо! Джампскер! Страх ма е. Айде! Май си усрах играта, така какво направих, ма. Що бе, викаш на зоритки? Не ли да ма, имаше дето да не го спотнат ние. Okay, sir. So it's really... No. This can't be happening. Татко, е дори зад гърба ми? Тук е крипи паста. Е, че да шум се видиш? Извърти някакъв. Но е, какво има на очите? Не знам, а това къде си го е врял, няма да писам. Ау е. Той е играл Джиксап. Джиксап. Какво ти помогна, Лек? Кажи ми да ти помогна или ти помогна на момента. Ой, ма защо, ма? Насъра? Аз се върна, кой плашиш? Ох, това беше обрънта набрав, да видиш кривите крака. Не, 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 пак, лези на гива. Но спри го, виж гай. А, да, да! Обрънта набратно има, тази вдясно говорим. Да, вдясно. Който не е видял, то тази вдясно. Няма втори път, че още съжаля, но... Няма това. Дай тук да бръкне. Може ли тук да бръкне? Можеш бе, който спрълзи. Не мога, не ми дава. Не. Ме там има някой мачака да ме здрави са. Ела. О! Хвани му силата ръка. Хвани му силата ръка. Хвани му силата ръка. Какво ми въртиш мишката? Не съм табарова. Не. Играта. Ма, кой ми дават бърза музиката? О, не, каза... О, аз ще реша, хайде танцик, но внимай! Ама защо? Какво? Айде, 10 минутки имаме. Това съм го минавал безпроблемно, перфектно. Ако ти се усилиш, за мен си бунак. Аз какво правя? Аз идея си имам какво правя. Аз защото съм сивал, няма. Оставам те да се оправиш. Там светна. Моля, беше горе, така че имам време. Аре, мъжа, натръгни, ма. А това на мек ти въртат?
Се спреш, а не че първият път за много забавно. Той не път. А чакай, страна ли бе? Си страна ли бе? А, тръгвай, тръгвай си. Е, то не те остави ли? А, ако си видиш, то може да те призна за нами. Ми да. Няма ми да ги. Че се върш ли? Даш? Аз май трябваше да се кача горе, а. Ма не знам би оправя си нищо нечка. Ма тя хуй като това сня. Това е твоя геймплей. Няма така няма нищо, тя горе. Това е хилядолетния елемент ли това в център, който ви видите така? Не знам, а... Ето, много цигук се ми надоли. Ай, бамбо. Мърши кляк. Хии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 ii Първата стена няма да е. Е, защо не? О, не крикам. Ако влизаш директно при него, така знам. Ако какво? Влизаш директно при него, така знам. Няма нещо. Кой това е? Баба Меца. Баба Меца. А, тя е рубок. Да, сега ще дойде животни. Баба Рмеца. Рмеца. Това е! Вау! Уф, веднага. Окей, аз така бях направил. Порих правя добър меч, добър меч и петвах меч. Може ли да искам да петна меч? Не да петна меч. Кефим, аз мразя роботи хора, обаче роботи животно веднага го петвам, но се радва. Знам. Не мога да петна меч, кой? Ах, там беше. Ах, Расагу! Ра 9. Де го видя? А! Аре, аре, да... За мига тази ръчичка, има пляскай. Ради ви... Ама нямам време това да го правя, лек. Ай, тръгвай си. Гадбочно да играе много горе, нали? А това беше първата стая, я да го видим. Нека дзакнем. Ай... О, корми някой, корми. Корми ги като нещо си... А, тая е първата стая, извинявам се. Тая е коридора, бе. Първата стая ли е където не влезнах? Където викам, няма влизам първата стая. Ега. Така, браво ти. Сигурно си. Това не мога вижда, не? Вижда не те вижда, вижда не те вижда. Не мога вижда, а... Нека влезе. Нас... Ее. Спаска! Чик-чик! Оп, няма патрончета. Е, хуй да пага зими, па... Ей, някак разчекам се за... А, това няма го чета. Тим 5 минути, нямам време да се чета. Това сериозно люби колик всички стаи лага нямаш? Управяй се, съм ти казал. Нека е трудно. Моля се сгрия. А, сопата, сопата. Май. Това ли беше? Изгуби време да хванеш една цопа. Исках да я взема да го бия с него по главата, ама... А това някъде го скопна. Не, скептико. Ако не го бях, нямаше да е скептико, така ли? А, та не е тъжно, че обиколих всяка една точка. Може да бъркнеш какво? Айде ба, сега. Ай, лека, твърди се тържно, че обиклих си къде настави една гъняш. Някой е троня? Не. Това, ако е наистина последната стая, ще е много тържен. Да! Не, ми една стая скипна. Значи страна полезна информация. Това е груса. Ми ако дойдеш тук на първия път. Това е, ми не знам, това е интересното на играта. Ми ще изтървиш хинтс, мин си ще жилиш. You were right, you never should have come. Never should have come here. Yeah, I should have come here. Hey, hey, hey. Ти може да скарим пата музика. Ако ми седи това ще... Имам много, имам 5 минути още. Буквално скачеш и тръгваш. Luther! Айде, Luther King се съживи. Yes, Lord. Няма време, няма време. Хайде тръгвай, я сниквай.
Бе, шо хай, бе, направо ти и другите сте. Ма не, ти бягай, прави са, не знам, прави са. Not go. What? The little one is gone. Имаш 20 секунди да се скриш, май. Не, бе, не знам за какво става дума, не знам. Пахтица! Е, ти не си виждал. Как се зарадваш, следва видя, кое знае кое. Не знам какво трябва да правиш. Посра... Ма ще излезе, какво ще е там? И! Дай този спаси, няма мамо, лек. Се сега почти. Може сколько ме скампи обаче, мислиш, че чувствам, че отворя вратата, обаче сидиш там. Ти знама. О, ма че ме писал сега? Възможно е. Ей, кой е скоп на зиатчето? Бой! Чакай, че ми лага чак ком. Давай, съм много спаска наби. Айде, бегаме го, мазно. Бегай, ти се отгледа. А, ще това скъри. Тапай, тя винаги като не стъпа на котка. Зачерен човек, тя да се стъпи. Ко, няма ли един път да зареди, бе, колко ама има в тази спаска? Но много го ще да... Та, много Мохамед търли, всичко доджва. Мечо, мечо, ама не е. Не, мечо, не е мечо. Тя ще уебе, тя ще уебе. Еее, ванеца. Много бързо го спокнаха. Да, ванеца, да. Мохамед? Алито, ти си Алито. Алиекспреса си ти. Алито. Алито. Хайде, какво правим? О, не. Берех ми с тръгва. Аааа, прибаса, да. Най-ма време. Да, бе, е много интересно. Качо, че му да би топа, не спря да се... Не се затваря краката, да има няма това. Кажи му, come with me if you want to live. Брадвата... Go, Alice! No! I won't leave! Go! Run as fast as you can! Брадвата... I warned you! Dreams always end in tears. You should have listened to me. Нямаш патрони. Во! What are you doing? Get out of my way. No. No. Not this time. Not this time. I said get out of my way or I'll shoot right through you. No! How dare you! Аааа, това са чудата на играчи, че не чупим те играчи. Кой ще? Една обърна. Една обърна. Who let you out? Играта на играчите, уния лошите играчи. Които после отидаха и хвана коня малко и тенци го пидаха го направи. Което тази играчи на играчите, които тази биха имаше едно бебе си не глипо глава, това много съм се да като малък. Не знам кое си. Ти пенси ти играта на играчите, видаваш? Те го наритаха, те го наритаха. Като разбойник в центъра на улицата го хванаха так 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 так, набързо възтоляха учението и даже го заебаха, даже ми го убиха, просто наритаха. Вземи газа и спът, бе, будава. I didn't want to hurt you. Можеш сопля три пъти, ама хванеш по нея. Де спът? You programmed me to obey him. When I saw the little one risk her life to save you, it was like opening my eyes for the first time. Finally I could see. I know you have no reason to trust me after what I did. No, намерих ми с приятел. Приятел, че това? Моля му кога си гледа, брат? Sure, I said you could take it. I could take you there. I could protect you. You and the little one. So I saw you just catch two of them back in the yard. All right. Now I'm just worried about me. Trust you. But yeah, if you must just worry about the second, if they're trashing all the, all the, get their better enough prep. Опшън. Дървета ли? Опшън, три опшън. А как е вали сухо, бе? Не, бе, мъж, как?
Da, imam pobuz dekatke kada se sliče. Ba, to je epizod bit ćemo interesan, nikad ne li, ej. Bravo, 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 bravo. A, pa možda ne dođe s nas? Je. Biš li Luther Jones kada je najljes? Iš od čila vriš? A, tu kada ovo sam skopan prosto. Aj, nisam nekako. De facto, gdje si način da sad da napraviš, to ja si bio sobolju Mičoka. Aooo... Možda sam ga osvobodio, neće sam skopnat na moment. Ma ja ga osvobodio, ama ne znaš pa velje nagašimo tako. A to je što će starti, ako sam, ako sam sniknao, njema će starti, direktno sam šel da ju begam na vank. Ma su te direktno pa pamet. Ti nima ne gledaš na zbiženke, ani si jedan. E, bukvalno počta, intermain room, hiding closet, hop. Ti nemaš cijat mehanika za tebe. Ma nije to i flest... Ni svršujeme to epizod, obače prožavame da igrajem i da zapišem nove epizod. Čovjet, ni se grižim za vas. Za vaš entertainment. Obače, zabrazali ću ne igrajem, kesim ti ću sve kad ne znam ko pre. Ja sam zaspao i sam postavljam lek, lek, lek. Sam bo jak zavrao će tukaj. Aš postavljaj poči poči lek, koliko sam postavljal žlote svoje. Aš ti kem čapić. Ajde, spregulje.